какво бихте направили, ако във вашите ръце се окаже точен план за достигане на успех? Какво би значило това за вас? Какво би значило това за вашето семейство? Какво вие бихте направили с тази възможност? Казвам се Красимир Галбачев. В момента разширявам бизнеса и екипа си и ако ти си човек, който търси възможности да се увеличи доходите или като цяло да повиши качеството си на живот, попълни формата за контакт и аз ще се свържа с теб, за да ти покажа възможност, която мнозина вече се възползваха. Стани част от един успешен екип. Очаквам те!